2 тиквички в масло, бъркаме в едно. Запържаме с лук, гъбички с бамбук. И пък щипка черпипер. Вчера бях на Гроздобен. Точно ме хващате тук да си... Стари стихотворения тук на кулинарна основа, да си ги редактирам така на глас. Поне ще издавам кулинарна стихосбирка с Иван Звездев. Сещате се, бе, ония цирковия готвач, акробат готвач. Ще прави страшен номер. Задно салто с троен аксел и флик-флак с палачинки. Хоп, или пък пълнене на чушки в безтегловност. Кажете сега какво ви води при мен. Дискриминация ли е изграждането на стена между факултето и ЖП линията? Ясно. Пак, вие мине се не минете, се за ромите да говорим. Много ясно, то като се каже ром в тази държава, веднага в изречението следва думата дискриминация, след дискриминация следва социални помощи, след това следва фафла, 13 деца, високо напрежение, бой. Където има стени, там има и дискриминация. Веднага ще се подкрепя и подплатя с пример. Чуйте, и щипка сол с марсол. Великата китайска стена е била построена за да спира хората, но дали за да спира тия, които са искали да влязат, или за да спира уния, които са искали да излязат. Из пиесата "Дребни божества" на Мирон Иванов. Тънкият момент в цялата тази работа, която чух при малко, е, че стената винаги дискриминира, но не ромите, а влака. Сега като казвам роми, те сигурно вече от роми се обижат. Аз вече не знам как да ги наричам. Затова ще ги наричам условно зерги. Да, как ми хрумна. Те защото не знаят какво е зерги. То не, че аз знам какво е зерги. Но по-важното е те да не знаят какво е зерги. Какво се получава? От едната страна на стената има зерги. От другата страна на стената има влак пълен с орки. Как вие сте виждали хора влак, затова ги наричам орки. Те пътуват тези орки хем в пространството, хем във времето. Минавайки през зимите на зергите, те виждат цивилизацията от преди хиляди години. Нали? Виждат ловци, събирачи, такива стари племенни вождове. Виждат как зергите целят с камъни големия железен влак. Гледат ги как се размножават на живо. Общо взето наблюдават еволюцията на живо, деца вика. Ако Дарвин, Чарлз Спенсър Чаплин, Дарвин се беше возил в този влак, той ще да разбере, че не сме ние произлезли от маймуните, а сме произлезли от зергите. Но като сложат там една стена, орките няма да могат да гледат това шоу там с и така нататък. В същото време зергите няма да виждат какво минава покрай тях. Орки или пух-паф ли, какво е там. Искам да обобщя, че една стена ще дискриминира не зергите, а орките, защото ще ги лиши от контакт с зергите. Че хубаво, къде е Толкин да ме чуе? Къде си Толкин да ме чуеш? Какво се сетих сега? Значи си представя как една орка рязко дърпа ръчната спирачка и влака, минайки през факултето, става на кабриолет. Нали така? Зелен кервис в моят нов сервис. Щипка сол върху телешки шоу.